Аз съм Мартина Апостолова и съм актриса. В киното повечето хора ме познават с ролята на Ирина в едноименния филм на Надежда Косева. Играя в късометражния филм «Брак» на Слава Дойчева, също в късометражен, който всъщност в момента се превръща в пълнометражен «Хляб» на Димитър Кутманов, 10 секунди на Евгения Танева. През 2022 хората ще ме видят като Гаргара в пълнометражния филм Фи 1.618 на Теодор Ушев. Надя дойде на премиера на театрално представление и тя тогава правеше кастинга за главната роля. И всъщност Надя изобщо не ме хареса в представлението, но когато излизах от залата и отидох директно при баба ми, и Нади ми е разказвала в последствие, че и е направило впечатление как съм реагирала на баба ми и как съм си говорила с нея. И всъщност тогава си е дала сметка, че може би аз съм нейната Ирина. Аз като се подготвях, изгледах много майсторски класове, защото наистина не знаех какво е киното и как се снима. И съм си преглеждала един и същи филм, спирала съм една сцена, гледала съм я по 50-60 пъти един след друг, за да разбера какво е това, което ме кара мен като зрител да се вълнувам. Какво прави този актьор, че да предизвика в мене някаква емоция. Всъщност характера започва да се изгражда сам с началото на снимачния период, а преди това ти го възпитаваш. Системата, която върши работа при мен. На първо място си създавам неговата предистория, неговия живот до момента, в който аз го срещам. Примерно аз съм си измислила трите имена, годините, какво и се е случило преди това. Някакви основни въпроси съм си записвала тук. Ето, Ирина не плаче. Не, че го приема за слабост, но няма време за това. То си е като учебник, но този учебник сам си го пишеш. След което, ако изисква някаква специална физическа подготовка, отделям най-много време на нея, защото за мен е много важно да се чувствам комфортно в тялото на героя и той да се чувства комфортно в моето тяло. В случая аз трябваше да бъда бременна. И то предизвикателството беше, че в началото тя не е бременна, проследяваме цялата бременност и има кадри, в които вече е родила. Нали, то не е просто, примерно, края на бременността, големия корем, това е ясно. Вече в деветия месец всеки се мъкне като едва-едва. Между другото, много ми помогна театралната ми подготовка и театралното ми образование, защото аз съм обучена в една такава много странна школа на физически театър и ми е много лесно да си въобразя и не само да си въобразя, а да започна физически да преживявам промени в тялото, които реално не съществуват. До такава степен аз трябваше да си убедя мозъка и да си натренирам мозъка в четвърти месец еди кво си. И те са такива много малки детайли, защото в киното, ако добавиш много детайли, то става манджа с грозде и някак си образа започва да фалшивее. И вече на трето място започвам да изследвам реакциите на този герой. Вече след като съм създала двете предходни неща, оттам нататък той започва да води моите реакции. Като създадеш един живот, лека по лека започваш да си обясняваш репликите на този герой и действията му в сценария. И не ги правиш като себе си, а вече можеш да ги направиш като него.
сцената, в която Ирина е нажилена от очили или от уси. Аз лично съм алергична и това беше много сложно да го снимаме. Всъщност те бяха събрали едни търтеи, които просто да жужат, а търтея, нали, на жили. Им бяха махнали крилата, за да ми ги пуснат в косата, за да могат да се оплетат, за да запишат адекватен звук, след което първо снимаха без мен истинските кошери с истинските пчели. А след това снимаха някакви пчелички на зелен екран. Всъщност, когато тя е нажилена от тези пчели, там трябваше да ми направят една цяла маска. И на пробите за тази маска, те първо мажат един слой. И окей, намазаха ми очите, продължиха надолу и в момента, в който ми затвориха устата, и аз припаднах. И след като се събудих, те много се бяха стреснали гримьорите и казвам, дайте да опитаме пак, това не е нормално. Опитваме втори път и аз пак припадам. И те казаха, не, трябва да се мисли нещо друго, това няма как да стане. И в крайна сметка измислиха prosthetics, им казват. Точно така, едни силиконови, които всъщност те ги направиха само по очите ми и те бяха две отделни парчета. Обаче това бяха едни затворени очи. И на практика аз около 16 часа не виждах абсолютно нищо. Имахме едно доснимане, което беше почти една година след като приключихме снимки. Доснимахме го и то най-трудната сцена, в която, нали, трябва да си изрева света. И ние се видяхме, аз, Надето и Кирил, само за това. За да го снимаме и го снимахме тримата. Всъщност, може би една от най-силните сцени във филма. И беше, това беше наистина много трудно, защото една година след това да го предизвикам отново, да стигнеш до тия емоции, да си дадеш сметка през какво си минал. Аз не съм видяла материала до този момент, но го заснехме и мисля, че е много хубава сцената. Три години чаках да излезе филма. И най-накрая излезе и аз не бях гледала нищо от него и го гледах за пръв път на премиера. И всъщност на премиерата аз си дадох сметка, че не бях пуснала Ирина. Защото без да искам, преживях нещо, което не бях преживявала до тогава. То беше някакъв катарзис абсолютен. Аз вече на края, на последната сцена, започнах да... Аз изпаднах в някаква истерия, ама такава паническа. Започнах да плача с глас и да се треса. А аз не съм човек, който не може да контролира реакциите си, но това беше абсолютно неконтролируемо и тогава си давах сметка, че това беше, нали, излезе, родих един вид. И всъщност чак тогава, значи това са 3 години, в които аз съм си я държала, Иринка в мене, и съм си я страдала, и най-накрая, нали, съм я пуснала и тогава тя си тръгна. Със сигурност хората винаги са били силно емоционални, най-вече женската част от публиката. Много жени... много жени се свързаха и са се свързвали с мен след като са гледали филма. И то най-вече за да споделят дали своята съдба, която е сходна на тази на Ирина. Или това, че са си мислили, че живеят много труден и тежък живот, но след като са видяли това нещо, са си дали сметка и са оценили какво имат до себе си. Или имало жени, които са ми писали, аз оцених мъжа си, след като гледах това. И също така имаше момиче, което след една от прожекциите ме изчака и ми сподели, че точно в този момент е обмисляла варианта и е гледала обяви, за да стане сурогатна майка. И тогава си дадох сметка, че всъщност много жени в България и извън България са Ирина.